По АгроТВ започва борсовата информация. С изключение на американската пшеница, която остана съвсем малко под чертата, всички останали котировки на борсите в Чикаго и Париж записаха положителни резултати и то въпреки данните, изнесени в последния доклад на Министерството на замеделието в Вашингтон. Участниците на пазара са насочили вниманието си към сушата в Русия, Канада и големи части от Европейския съюз. Затова и в Париж хлебното зърно е на зелено. При солата имаме отново сериозно поскъпване, след като в първия ден от седмицата брокерите се опитаха да осребрят част от печалбите на трупани през предишните дни. На плюс останаха и царевицата от двете страни на океана, както и рапицата в френската столица. Ето и подробности в цените. Американската пшеница от декемврийския контракт беше на плюс през по-голямата част от сесията, но накрая обърна посоката и затвори с минус четвърт цент и крайна цена от 5,94 долара и 94 цента за бушел. При леко поевтиняло евро, което се продава за 1 долар и 17,4 цента, това прави 185,81 евро за тон. В Париж хлебното зърно добави 2 евро и вече втори ден се задържа на цена над 200 евро, като сега се котира за 22,75 за тон. От декемврийските фючърси бяха изтъргувани 1 милион и 600 хиляди тона. Царевица! В Чикаго цената на декемврийската царевица се покачи с 2 цента и до 391,25 за бушел, т.е. 131,15 евро за тон. Европейската царевица също остана на зелено, записвайки печалба от 1 евро до 178 за тон, след като при 623 сделки бяха продадени 31 000 тона. Соята Въд океана добави 10 цента и четвърт, възвръщайки си отчасти загубите от понеделник. Новата и цена е 10,44 за бушел или 326,58 евро за тон. Нагоре е и рапицата в Париж. Тя записа плюс 3 евро до 391 за тон при продажбата на 275 000 тона.